Hola, amigos! Как е, банда? Днес реших да си поговорим за инвестиции. И по-конкретно за фондовата борса. Защото отдавна не съм правил подобно видео. Ох, че е жега днес. И ми пишете постоянно, че идвате в Бали и дали има слънчице. Ало, ама какво щяло да стане, ако няма слънчице? Хора, понякога в някои отношения е по-добре да няма слънце. Че знаете ли каква жега иначе? 35 градуса. Когато няма слънце или има разкъсана облачност, е много по-прохладно и много по-приятно. Да се разхождате, да ходите по водопади, пък на плаж, на яко слънце забравете. Ще се изпечете като раци. Сега ще отидем. Работят майсторите по моя обект. Сега ще отидем. Ето тук на 5 крачки само от нас има едно много приятно скришно заведение, където ще си поръчаме може би топъл чай обаче. Горещ чай, че нещо гласа ми е изчезнало. От няколко дена се опитвам да настина в Бали. Но няма да позволя да се случи това нещо. И ще седнем там и ще си поговорим малко повече за инвестициите на фондовата борса, защото в момента смятам, че е много важен преломен момент да обсъдим тази тема. Даже смятам, че малко закъсняхме. Истината е, че ако не сте инвестирали през тази изминалата една година, вече сте закъсняли. Хай! И то сте закъсняли много. Според мен, според моето скромно мнение. Защото какво ще се случи от тук нататък с пазара, ей сега ще ви кажа. Само да мине картешницата отзад. Сега ще ви кажа какво точно ще се случи. Ей, гледай ги, там започнали да строят нов обект. И тука. Голямо строителство това в Бали. Но хората инвестират. Вкарват си парите. Завъртат паричния поток. И сега, какво ще се случи с фондовата борса? Огромната тайна. Внимавайте. Ще се случи това, че всъщност си нямам грам идея и представа какво ще се случи. Нямам от тези стъклените топки. И всеки, който си мисли, че знае какво ще се случи след 1-2-5 месеца или след година, много сериозно се самозалъгва. Това е истината. Защото ако има нещо, което със сигурност съм разбрал, това е в психологията на хората. Вижте, в това поне наистина съм добър. Мога да познавам хората. Много неща не съм добър, но в това съм добър. И съм разбрал, че всъщност не толкова икономическите фактори, особено в краткосрочен план, движат пазарите. Движи го емоцията. Емоцията и страхът на хората. Ако те се чувстват спокойни, инвестират. И пазарите скачат, цените вървят нагоре. Ако те се чувстват подплашени от нещо, стресирани, притеснени, тогава точно обратното. Не инвестират и пазарите тръгват надолу. Толкова семпличко е. И наистина е толкова семпличко. Много хора си мислят, че е някаква ядрена физика, а то изобщо не е така. И независимо от това дали ще има нови дана, любимите ми дана, или не, при всички положения, ако не сте инвестирали през тази една година, смятам, че вие сте направили грешка. Затова Dollar Cost Averaging през цялото време смятам, че е най-добрата стратегия. Ама, айде, ще слушаме Рей Далио или Майкъл Бъри, където от години само обясняват как ще дойде края на света, ще се сринат всички пазари
или пък как Китай ще стане икономическа сила номер едно и щатите вече тотално са заминали. Днес ще си поговорим повече и на тази тема. На кои пазари да инвестирате? Щатите, Китай, Европа, Русия, Зимбабве. Hello. Ама, айде първо да седнем малко, за по-удобно. Ей, много красиви, тук има един храм. Много красиви са тези, техните пагоди. Тези, които постоянно говорят от негативна гледна точка, как ще дойде още по-сериозна криза. Аз не знам от тези последните две кризи по-сериозно на къде. При тях има нещо много характерно, че те са с години, буквално 5 години, 10 години могат да говорят как ще има срив, как ще има криза и да, един ден това се случва, това е неизбежно, съвсем нормално. И тогава те с пълна сила, увереност на духа казват, аз казах ли ви? Много ясно. Цикличност му се казва. Има периоди на криза, има периоди на подеми, това е съвсем нормално. Обратното обаче, тези, които предсказват, че пазарите ще се движат добре, дори и това да се случва, тогава никой не им зачита мнението. Пристигнахме. Сега само да видим къде да се ориентираме, където да е по-тихичко и спокойно. Тук е в градината. Айде да пробваме да се качим горе. Аз пък точно по обяд идвам. Има малко повече хора. Вътре е много приятно, само че е по-тъмно. И е по-топло. Предпочитам да съм навън. Може би тук. Тук ще сложим камерата. Идеално. Говорихме, че емоциите всъщност са движещата сила, която кара инвеститорите да вкарват пари, да инвестират на пазарите или не. И вижте, обърнете внимание на последните две кризи. COVID и на военния конфликт. И те удариха хората по най-слабото място. Страха от разболяване и оцеляване. Тоест, това са нещата, които най-силно могат да накарат хората да се отдръпнат, да се затворят ципчето на портфелчетата и да не инвестират. Да, обаче, хората привикнаха. Реално, нито COVID-а е свършил, нито войната са свършили. Постоянно излизат, тук пукнал нов COVID, там пукнал нещо друго подобно на COVID. Войната си е така в много добре в разгара на силата си, супер. Но това стана вече нормално. Разболели се хора, умрели хора, бомбардировки. Стана нормално, разбирате ли, това е вече част от ежедневието. Не е хубаво. Не е хубаво, обаче това е положението. И на хората вече им дреме на шапката. И започнаха отново да инвестират. Видяха в крайна сметка, че независимо COVID, независимо войни, света не свършва да съществува. Точно обратното. Има си някаква цикличност. И ако питате мене, даже и извънземни да дойдат в момента, според мен вече обикновеният човек ще е свикнал. Няма да му обърне толкова сериозно внимание. Толкова на... Yes. Oh, nice. Thank you. Та обикновеният човек просто ще каже извънземни. Голяма работа. Кой не е виждал извънземни, пък какво толкова мога да не направят на линии извънземни? И още на следващия ден е инвестирал. До такава степен изтормозиха хората, че вече няма да ни направят силно впечатление някакви подобни кризи, нови, които могат да дойдат. Та това е. Човека се успокои. Свикна и затова започнаха отново да инвестират. Това е едната гледна точка. Другата е, че, както казах вече, има си цикличност, бебандюги. Има си периоди на кризи. И сме говорили в предишни видеа, че средно една криза, ако се върнем 100 години назад, продължава между 1 и 2-3 години.
Еми само да ви кажа под секрет, че от COVID вече минаха 2 години. Само от войната, откакто започна, мина повече от 1 година. Всичко си има своя край. И пак казвам, дори и да е утре, дори и да е след 1 година, в по-дългосрочен план това няма да има огромно значение. Голяма част от компаниите са по 70-80% надолу. За мен това е перфектен момент да се инвестира и аз инвестирах много сериозно през последната 1 година. И другото, което трябва да обърнем внимание, са вече фактите. Числата. Защото истината е, че инфлацията пада. В щатите инфлацията намалява, както и в момента процентът на безработица е много нисък. Сега точни проценти няма да цитирам, много лесно може в Google да проверите, но процента на безработица е на рекордно ниски нива, което означава, че хората работят. Работят и вадят пари. И захранват икономиката. И това е за последните няколко месеца. Така че съвсем нормално е и от такава гледна точка хората да се поотпуснат и да започнат да инвестират повече, защото виждат, че нещата малко по малко започват да се нормализират. И изкарват много често по медиите някакви такива помпозни изказвания, как Google съкратили не знам си колко хиляди човека персонал. Tesla съкратили не знам си колко хиляди човека персонал. Ама вижте статистиката. Какво като са съкратили? Ми винаги големите компании имало моменти, в които са правили съкращение, но тогава не се е обръщало сериозно внимание, докато сега, в момента, за да се стреснат допълнително хората, когато една компания освободи част от персонала си, голям проблем. Значи икономиката се срива. Няма нищо подобно. Процентът на безработица е нисък в щатите в момента. И много от вас ме питате какво мисля за другите пазари. Защото част от инвеститорите инвестират в Китай. Други в Европа, има такива, които инвестират и в Русия, в руски фирми. Щатите ще ли да фалират? Долара вече няма да е основна валута. Юана ще, рублата ще, еврото ще. Нека да разгледаме набързо. Какви са опциите? Защото, за да се случи това нещо, щатите да не са номер едно икономическа сила в света, трябва да има друг, който да вземе тяхното място. Кой обаче да бъде този друг? Китай? Мислите ли, че Китай може да стане номер едно? Напълно невъзможно. Защото, за да бъдеш икономическа сила, да бъдеш номер едно в света, ти трябва да отговаряш на куп критерии. Айде да започнем с проблемите на Китай. Основен и огромен проблем на Китай е демографската криза. Страшно застаряващо население. Това е страшно сериозен проблем. Китай имат финансова криза. Хиляди хора не могат да се изтеглят в момента, от сумата месеци е това нещо, не могат да се изтеглят парите от собствените си банкови акаунти. Не им е разрешено. Голяма част от тях си загубиха парите. В Китай имат и водна криза. Всяка изминала година е все по-сушава и съвсем скоро време те ще останат без водни наличности. Сериозен, огромен мащаб, на който на всичкото отгоре не се обръща толкова внимание. Явно не е много значим за големите медии. Вижте, Китай реално не произвежда нищо, което да кажем щатите не могат да произведат. Това е много важно нещо. Въпреки огромното си производство на стоки, няма нищо, което щатите да не могат да направят. За разлика от обратния вариант. Като например чипове. И куп други неща, които Китай не могат да произведат. На всичкото отгоре, точно заради демографската криза, защото има много по-малко млади хора и повече застаряло население, трудът в Китай значително поскъпна. И в момента в Мексико работната ръка е много по-евтина, до 3 пъти по-евтина и на всичкото отгоре много по-квалифицирана. Тоест на щатите им е много по-лесно да си аутсорсват бизнесите, труда и да ползват човешка работна ръка от Мексико вместо от Китай. А това беше едно от основните неща и винаги е било, поради което големите компании изнасяха своето производство в Китай. Именно, че беше много евтин труда там. Да, ама сега вече не е така. Китай, на всичкото отгоре, те са един вносител
Въпреки огромното си производство, по-голяма част от стоките те ги внасят. Китай не могат да съществуват без Щатите и Европа, защото Щатите са номер едно по покупка на всички техни продукти. И след това Европа. И не на последно място банда. Няма как да процъфтява една икономика, да процъфтяват бизнеси, когато имаме върлуваща комунистическа партия. Защото, за да се местят бизнесите, трябва благоприятна среда, която да дава сигурност, която да може да дава гаранции. А както виждате, това не се е случило. Видяхте какво стана с Джак Ма и с едни от най-големите компании в Китай. Буквално едно изречение е да направите или коментар, който да е малко по-негативен във връзка с управлението. Казвате чао на целия си бизнес. Няма как да се мести бизнесът в Китай точно поради тази несигурна обстановка. Изключваме Тесла. Изключваме Тесла, която може да се справя в почти всяка една негативна ситуация, въпреки че включително и Тесла, виждате, с Zero COVID мерките, които имаха в Китай, един да кихне или да се изкашля, се затваря цялата фабрика и те страдаха. Така че няма как Китай да бъде първа икономическа сила. Точно обратното. От тук нататък те ще стават само по-зле. Ами забравихме кризата в недвижимите имоти. Не знам дали сте наясно, че има огромни цели градове, пълни с небостъргачи, които са кухи. Кухи небостъргачи. Колкото да се вземат парите на хората и след това се оставят така. Това са цели градове. И тук не става въпрос просто за небостъргачи, които няма хора в тях. Като ви казвам кухи, това означава, че те са проектирани с цел изобщо да не стигне този момент, в който да оперират. Например, проектирани са небостъргачи без асансьори. Има видеа в YouTube, ако толкова не вярвате или ви е любопитно, може да ги намерите и да ги гледате. Та Китай от тук нататък ще върви само по-сериозно надолу и все по-силно надолу. Ако вземем Европа, Европа последните 5-10 години води страшно кофти политика във всяко едно отношение. Европа става все по-слаба и защото, както виждате в момента, било то заради конфликта или каквито и да е други сериозни въпроси, които трябва да се дискутират и да се стигне до някакъв консенсус, Европа е супер разделена. Всички членки вътре в Европа буквално се карат за глупости, не могат да вземат едно бързо решение. В Европа има и енергийна криза и тя ще се усети следващите, може би, една-две години по-силно. Европа изобщо не е това, което е била преди един или два века. Великата е Европа, която е завладявала абсолютно всичко. Точно обратното е в момента. Европа също страда от сериозна демографска криза. Всички страни в Европа почти са с застаряващо население. Та, като изключим и Европа, кой остана? Има хора, които имат гениалната идея и замисъл, че е добре да инвестират в Русия. От всички възможни варианти, това ще е най-голямата грешка, която може да направите. Защото Русия направи най-голямата грешка най-вероятно в цялата си история, започвайки този конфликт. И тук изобщо не става въпрос за това кой е русофил и кой е русофоб. Говорим за инвестиции и за факти. Защото не можеш изобщо да съществуваш, камо ли ти да просперираш икономически или какъвто и да е друг аспект, ако ти си изолиран от целия свят, както е в момента Русия. 21 век, във времена на една глобализация, няма как да съществуваш, ако си изолиран. Вие представите ли си какво е най-големите компании да се тръгнат? Всички най-големи компании да напуснат, за какви огромни загуби финансови става въпрос. И някои вярват на глупавите пропагандни изказвания на Путин, как в момента едва ли не, даже те са по-добре, защото са засилили вътрешното си производство. What the fuck? Що за глупост може да бъде това? Вкусно и точка вместо Макдоналдс. Достатъчно е да го споменем това. В Русия също има демографска криза на всичкото отгоре. Имайте предвид, че всеки ден загиват хиляди хора заради войната. До този момент със сигурност над 100 хиляди руснаци са загинали във войната. Докато свърши войната, кой знае колко ще станат. Може да станат и 1 милион.
А над 1 милион са тези, които просто са си тръгнали. Заминали са, защото не искат да имат нищо общо с всички тези действия и политики. Ми тук в Бали, знаете ли, че сигурно 80% от чужденците са руснаци. Това са хора, които искат да живеят нормален, спокоен живот и които искат да развиват бизнеса си. И спасяват авуарите си в момента Русия, от Русия инвестират тук в Бали. И представете си, тук говорим за милиони хора, които вече не живеят и не носят пари за Русия. И което е най-важното, че тези милиони хора, това са най-ценното население. Най-ценното, това са най-интелигентните, най-умните, находчиви, млади хора на Русия, които реално са заминали. Това е, са мозъците. Големите компании, които напуснаха Русия, те си дръпнаха персонала. Друга част от по-интелигентните, както казахме, хора, всеки, който има малко повече акъл в главата, ще се махне оттам и няма да участва в този конфликт. А останалите, които участват в конфликта, една голяма част от тях ще загубят живота си. И тези неща ще се окажат своето влияние с закъснение. След 5-10 години. Тогава ще ги удари най-силно. Да не говорим, че всеки един ден Русия хвърля милиарди, за да се води тази война. Няма вариант, в който Русия да излезе победител от цялата тази ситуация. Чакате много тежки времена, буквално, според мен, Русия ще влезе в тъмните векове. И е нелепо да говорим за силна рубла или за силна руска икономика и да инвестираме в Русия. Има един единствен победител, пак казвам за мен, това са щатите. Победител от гледна точка на нашите инвестиции. Не става въпрос за кой харесва Русия, кой харесва Китай, кой харесва щатите и така нататък. Става въпрос за победители чисто икономически, защото щатите, ако се замислите, те са си самодостатъчни. Толкова са големи, най-съвременните технологии са там и се произвеждат там технологии, чипове, които целият свят ползва и без които не могат. Имат си полезни изкопаеми, колкото си искате, имат си вода, абсолютно всичко. Въпреки че пак се връщаме на това, че в 21 век трудно може да оцеляваш и да бъдеш силна нация без да има глобализацията. Без да има внос и износ, да можеш да стигнеш до всяка една точка на света. Но ако се стигне до нещо такова, че всички започнат да се затварят в себе си, то тогава щатите ще бъдат едни от най-добре представящите се. The bottom line, ако трябва да направим някакво заключение, е, че аз съм all in в момента в инвестиции на американския пазар. На 100% почти от моите инвестиции са в американски компании. За всички хейтери, които много се радват, когато моето портфолио падне или на някой друг портфолиото падне, мога да кажа само, че аз също много се радвам. Защото ако пазарите не падаха и се движиха само в една права линия, но то нямаше как да правим тогава големите печалби, хора. Нали точно в такива моменти, когато има някакъв срив и нашето портфолио не изглежда толкова добре, тогава инвестираме още по-сериозно. И когато тръгнат нагоре, което е неизбежно и винаги става, акциите започнат да се покачват, тогава правим високите печалби и възвръщаемост. Да, обаче в тези моменти всички тези мишлета стоят и мълчат, те чакат, може да минат 3, 4, 5 години да дойде някаква следваща криза, в която евентуално вашето портфолио малко да падне надолу, да направят скриншотове, да ги пуснат и да кажат, да, какво стана? Какво стана сега? А след това, като се качат, примерно 2, 3, 5 пъти, когато ви е по-високо портфолиото, те просто се покриват. Така че, и мислете. Мислете с главата си, не с емоции, не действайте емоционално, използвайте момента, правете пари и инвестирайте. Инвестирайте правилно, умно, разумно и в точните пазари и в точното време. Ударете един лайк, абонирайте се за канала, ако тази информация ви е била ценна и с вас ще се видим само след 7 дена. Чао!
Хей, банда! Ако ви харесват видеята, може да подкрепите развитието на канала, като ползвате линковете в описанието или ако станете част от моя клуб. Така ще се присъедините към други будни и предприемчиви хора и ще имате ексклузивен достъп до видеята на моя сайт, големи отстъпки от всичките ми продукти, възможност за бъдещо партньорство в новите ми инвестиционни проекти, ще имате директен достъп до мен в Discord сървъра ми, както и възможността да отседнете напълно безплатно за 4 нощувки във вилата ми в Бали.